Здравей ви, Пурси, днес е тук с мене Сашо, например, главният админ, или те да са кажи. И този сервер ще бъде рекламиран само с мен, ще ви покажа всички лайкове. И така, чакай да почнем от спавна. Така. Да спавна, да ти се охранява едни камери, се начекат камери. Така, ей, тук са админите. Къде е админа? Не го знам. Чай, кажете. Така, тук си вземате парите. Тук пак още две пари ви кара. Така, лав. Лав е... Айде. Тук е енчанта, чеса. Сил. Чай би отговори. Сашо. Айде да попишатай. Тук е енчанта, на 30 лева енчантва. Някакво да енчантвам аз. Така, тя ви да следващия лав. Лав е... Айде. Така и тук е... Как ти ви кажа? Но купайте там, събирате лудидо. Тук е нещо и са го запълнили. Следващия фиш. Тук си взимате, значи една риба струва 2, пак една въдица 15. Тук е нещо като корабче направено. Тъй, фулд. И тук са нали фулда. Събирайте па... Тук има табелки за спаун. Тук са спаула. Сега ще ви кажа прасета и крави. Да, прасета и крави спаула. Така те вида габе. Тук е сочки блохът. Сега няма никой, защото аз съм болен, да виждате колко малко хора има. Така, следващия лап и фо. Така. И вътре има всички спаунови, както и да са кажи. Така. Кой е зад мене? Ще се чуят стъпки. Той май отдолу под спауна, не знае. Да, от под спауна е, да. Тук правилата сигурно. Аз не съм ги чел. Значи и така. Тя ми на другия. Jump. Така. Jump е тук. Там има един чест. И не знам какво има вътре. Но е доста голям джамп. Показа. Май... ти същото е. Каза. Нет хер. Тук око съм писал. Така... Те нет хер. Спаун. Така. Видяхте и подпалих се. Тук даже има портала. И на следващия портал кой е зад мене? Таня е зад мене. Следващия лап е ПВП. Аз го пиша за глади бойци спорки. Така ви пуска с различни айтами. И ето го един. Пускам ето, аз съм си набрал такива глупости.
И сега, опа, че тя излезе от сега. И сега да продължава следващия лак, кой лак проба арена. Така, тук е по-хубавата арена, отколкото на PvP арена. Нали, по-хубава PvP арена 2. И така, тя минах PvP арена 2 да видите. Сега ще ви кажа защо е по-тъпа. Защото, вижте, като скочите на YouTube блокче, дали пише долу е PvP, дали той блокче да високо, пак като скочиш, на него и да може да убият, само не е тези като кръс блок можеш. И тъй, тук има такива клонки. Следващия. Warp Sale. Да ви кажа, той не го знам какво е. Сега ще ви кажа. Той е нещо като шопа. Виждате един диамант 2. Един емералд пак 2. И що пак редстоуна само по 5. Той е един едно. Той е лесно. Той на спална много лаги. Не знам защо. От другия шоп. Ето го. Вижте, диаманта, един диамант, вижте колко става. Ефти, няма нищо. Той какво голд. Ендър перла 35. Така, ларп шоп. Да, той тук впуска пред шопа, където аз бях при малко. Ларп спаунали там на спауна. Ларп survival. Така, и тук е с survival парк, чакай да се взема храна. Ще питам админа, мога да си спирам и да си пускам гъма. Да мога ходя на PvP и да играя. И... кой сме, не? Чай се... Чай се, как се пише този? Да, писал. Чай се, Евоксен. И така, един човек да ви каже здравейте. Англичанин, не знам защо. Но нищо. Силен тук ли бе? И този нещо почва да спами, аз не знам защо. И моите бяха лаковете. Лак-пепе. Чакай ви покажа хома ми. Хоме. Тук живея с няколко хора. Фрол. Сега ще ви покажа още един, чакайте. Имам и доста глави. И този човек е така оверс долу стар. Тук е изцяло с глави, който иска продави глави за 30. И така има и още един ред, може да се повтарят, ама нищо. Тук аз съм ги събирал вече. От този, от този ред насам съм ги събирал аз. Иначе всичкото другото е. Я гледайте каза дръсняк. Яден до тук още силен. Аз ще го изчакам със събутие от зимен сън. Айде, събуждай се. И мисля да спирам видео.